Бюджет 27 ще бъде приет на време, новата финансова рамка ще бъде реалистична и ще гарантира стабилността. България се завръща към нормалният политически цикъл след години на нестабилност. Вече няма недосегаеми и акцията на службите и на МВР в мафиотското свърталище в Драгалевци показа, че това е само началото на процеса на утвърждаване на закона. На заседанията на Министерския съвет все повече говорим за растеж, за икономика и инвестиции. Но най-важната инвестиция в бъдещето на България, това е образованието. За съжаление, въпреки значително нарасналото финансиране през годините, качеството в образованието не се подобрява. Напротив, последният тест ПИЗА показа ясно, че сме на последно място в Европейския съюз по математика, на последно място по четене и сред най-слабите по науки.